60 години строи пътища и казва, че е щастлив, защото нито за миг не е искал да смени професията си. Стамен Стаменов, строител на пътища. Трудно може да повярваш, че е на 80 години. На енергията му могат да завидят далеч по-млади. Кариерата си започнал като пътен инженер, достигнал до поста началник на Главно управление на пътищата в България, заместник-министър на транспорта. Днес продължава да работи като консултант. Търсят го от най-големите пътностроителни фирми, които работят по важни обекти. Намираме го в родното му село Литаково, мястото, откъдето е тръгнал. Запазил е старата си къща, потънала в зеленина и спокойствие в края на селото. До тук се стига обаче по обичайната улица с дупки. Стамен Стаменов казва, че е човек, който е успял. Не мога да се оплача. Мисля, че съм се реализирал. Може би не всичко съм постигнал, но все пак съм се реализирал. Работил съм една и съща професия цял живот. Все нещо сме допринесли. Участвал в строителството. И това са два от обектите, с които не мога да не си гордея, тъй като те са от моите млади години още. След това вече активно съм участвал в строителството на пристанища. Пристанище Варна-Запад, фериботния комплекс Варна-Иличовск, моста на Аспаруховият мост във Варна, там лично съм участвал в изграждането му. Автомагистралите и други, много други. Така че всички, които съм минал, няма начин да не се гордея, че съм участвал в това строителство. Стамен Стаменов сега е консултант, но преди 20 години е бил важна фигура в високите етажи на властта. Имал е възможност да взема важни решения, от неговото мнение са зависели много инфраструктурни обекти. Интересно ми е да го питам какво е мнението му за днешното развитие на страната. Има ли у него носталгия по миналото? Това е също много комплициран въпрос. Зависи в коя насока. Ако въпроса в пътното строителство, трябва да кажа, че имаше един много сериозен застой. И този застой беше от 90-та година, бих казал, некъде до близо до 2000-та година. Застоя в пътищата, както по отношение на новото строителство, така и по отношение на реконструкцията на основната пътна мрежа, беше доста голям. Но некъде от 96-97 година вече се започна по-интензивно строителство, главно по възстановяване на и реконструкция на пътната мрежа, на основната пътна мрежа. А сега вече от 2000-та година и ускорено се строят и автомагистралните участъци. Що се касае до развитието като цяло, мисля, че вече има така развитие в последните години, но също застоя беше голям, особено в селското стопанство. Аз съм непрекъснато във връзка с селското стопанство. Вие сами виждате в нашия край, че една значителна част от нивите пустеят. Животновъдството е на нулево ниво, бих казал. Няма откъде да си купя 1 килограм млеко. Трябва да обикалям цяло село. Това е въпрос, който заслужава по него правителството и сигурно ще се вземат съответни мерки.
Една от гордостите на Стамен Стаменов като строител е автомагистрала Хемус. През 1988 година България е била домакин на конференция на Световната пътна организация. Разказва ми, че завели чужденците на строежа при Рибни вир, където са издигали колоните на най-високите мостове. Австриец, член на ръководството на Световната пътна организация, попитал коя международна компания е проектирала автомагистралата. Казали му, че са българи. После невярващо попитал, а кои са строителите. Пак му казали българи и той останал окончателно поразен, че такава малка страна може да си позволи такова сложно строителство. Днес обаче автомагистрала Хемус не е повод за гордост. Задръстванията и непрестанните ремонти изнервят всички пътуващи. Много съжалявам, аз самият съжалявам, че така много често се затваря. Можеше да се организира по-добре работата по ремонта на тези тунели. Даже можеха да се поопростат тия ремонти, да бъдат и по-евтини. Това е моето мнение, нали? И извършенето ми и можеше да стане за много кратки срокове. То се оказа, че ние за по-кратко време ги построихме, отколкото сега се ремонтират. В това отношение лично аз имам критично бележки, че неоснователно се протака този ремонт и строителство. И това създава много сериозни трудности на движението. Даже аз понекога не минавам през магистралата, минавам по стария път. Всъщност, дали нарочно не се протакат ремонтите, за да се източват повече пари, питам Стамен Стаменов. Не, за нарочно не. Въпрос на организация и финансиране. Доста пари там, между другото. Не мога да приема, че е нарочно, в никакъв случай. Това не мога да го възприема. Но това е преди всичко въпрос на организация, въпрос на финансиране, за да бъдат извършени. Но във всички случаи това може и можеше да става много по-бързо. Аз съм щастлив човек, казва Стамен Стаменов, заради работата си и заради семейството. А то вече се е пръснало по Европа. Внучката му се оженила за французин, живее в Страсбург, но на сватбата и него облякла в българска народна носия. А правнуците говорят български език, за да знаят корените си. А и нищо чудно, те да наследят професията строител на пътища.